Здравейте! Сега имаме нов проблем, който ще ви покажем. Ще го съдим. Какво се случи днес? Днес се случи това, че ние решихме да катерим една пътека и аз нямах абсолютно никаква инерция на капата нагоре, на смисъл на гумата. Докато въртя и докато просто ми валико самото колело и опитахме се да наместим калипера, не стана. Опитахме се да го настроим не по нормалния начин, ами с фина настройка, ние просто да си го настроим, не стана. Какво се оказа? Какво се оказа? Секунда, ще взема историята да го настроим. Така, какво се случва? Елате да видите. Свалил съм предните накладки, както може да видите дискът. Той вече почна да опира и във вилката, така че чакай секунда. въобще няма да ви показвам, за да не се покрие. Както може да видите, това е диск нормално сложен, който опира в бутуша на вилката. Да, въобще опира. Това е нещо нереално просто. Буталата на спирачката и просто няма място на това колело. Ето приятели, малко включване, когато да сложи другия диск, може да видите нормално какво разстояние трябва да има от вилката, а другия диск направо се допираше в нея. Ние го сваляме, нищо не е станало, да. Като цяло съвсем маничко на стикерчето, да. Нека разгледаме самия диск сега, Да. който е от AliExpress. Магурския. Ето както може да видите, въобще не мога да ви дам напред. Не, вижда се. Макарон, да. Вижда се, да. Съвсем добре. Той стои така, така. Да. Така че сега ще го сваляме. Нека малко да поговорим защо не трябва да си купуваме неща от AliExpress за маунтенбайкинг. Така. Цяло като дералори, дискове, спирачки, всичко има там. Добре, нека да обсъдим, да започнем с марката, която ще купувате от AliExpress. Ако марката е сама китайска марка, като Zito или Zito, дори не знам как се казва. Там има някакви други китайски марки. Да, китайски марки. Те са китайски продукти, но са оригинални. Да, са оригинални. Точно и така. както сет от Burn Peak беше направено ревю на един такъв дералер, се оказа по-добър от началната серия на Shimano Deore. Да. Оказа се по-добър този дералер, китайски от AliExpress, обаче си е на китайска марка. Това, приятели, аз го дадах напълно експериментално. Той е на марката Magura, която те са изцяло произведени в Германия. А пък диска въобще, да. от Китай. Изглежда истински. Да, обаче но просто... едното място, където може да видите, където се вижда наличие. Пошивичък е ето тук. Not for CL Adapter Use. Разстояние няма между цялото. До use. Да. И сега взимаме тук вече инструментите. Друго, което аз бих искал да кажа е, че просто репликите стават прекалено добри. Много хора показват, нали, например, като си взимате верига на Shimano, оригиналната и фалшивата почти нямат разлика, но когато ги сложите на колелото, вече ще усетите разлика. Това искам да поговорим в този клип, че наистина нещата за колела са наистина скъпи, но ако искате качествен продукт, оригинални, да. както има една поговорка, ефтиното излиза скъпо. Този диск е на 3 карания, 3 пътеки, които са половин руенска, равдин и дълга. Което са може би половин час каране, дали така с хубаво натискане. И както можем, той е абсолютно крив. Представете си, той стои и опира във вилката. Да, покажи. Когато вижте къде трябва да е диска, вижте какво разстояние има от вилката. И покажи смисъл спирачката как е изместена. Както виждате, спирачката е изместена най-накрая в адаптера. Колкото може да отиде на макс навънка и то пак опираше буталата от това и аз въобще оттам. Си, ние сваляме накладките, за да може да се приберем. А и самия диск опира в буталата. В вилката е мазал. Така че просто Денито си избута колелото на една гума. На задна. Но този диск просто е нещо нереално. 3 карания му стигаха да бъде... Сега ще направя нещо. Така, тук съм отделил. И тук ще направя смесени болчета.
Да, между това си взех. Сиво и черно ще направя. Ето тук ще ги отделя. Но какво да ви кажа? Не си заслужава просто. Да. Иначе този диск беше колко, 50 ля? 40. 40, а оригиналния е 100. 100, да, горе-долу 100. Но и другото е, че наистина той е произведен в Китай, а пък Магура са си производство само в Германия. Да. Но най-вероятно и другите продукти ще са подобни. И така. Просто не си взимайте неща, които да са в смисъл на някаква оригинална марка от AliExpress и най-много да са шимански. Защото тях най-много ги... Да, Шиманото, те наистина, те си имат и производство в Китай, така че там може и да има някаква далавера. Но нас не ни се пробва. Ето диска, който ще сложиш в момента. Това е SLX или какво беше? Да, стане ми заден диск SLX. Съвсем нормално дискче. И това беше краткото включване от днес. Просто да ви предупредим, за да не изхабите едни пари за нищо. Да. Това беше от нас. Лайк, subscribe.